Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим топ 10 места, които да посетите през февруари. Ако искате да живеете магията на света през този февруари, останете с нас до края на този видеоклип, защото ще ви представим дестинации, които ще ви оставят без дъх. Номер 10. Маракеш, Мароко. Жив, динамичен и шеметен едновременно, Маракеш е неустоим празник за сетивата. Ароматни подправки се носят от сергиите на соковете и капаците на саксии и стажин в местните ресторанти. Изпълнители забавляват посетителите на Джема Елафна в оживения забележителен централен площад. Дворецът Бахия и джамията Кутубия от 12 век също са задължителни за посещение от много пътници. За почивка от шума и суетата на подобната на лабиринт Медина, отскочете в кафене за марокански ментов чай и сладкиши, а любителите на спа със сигурност ще искат да се насладят на автентичен хамам. Номер 9. Дананг, Виетнам. Често пренебрегван от пътуващите, Дананг е кулинарна забележителност във Виетнам, която е кацнала на централния бряг на страната. Тук се намира международно летище, така че след полет на дълги разстояния не е нужно да се справите с продължително пътуване с кола или влак. Това означава много по-бързо да стигнете до прочутите нощни пазари, за да се насладите на всички морски дарове, задушени миди с кариди от захарна тръстика и печена риба от лайм, плюс ювка с куркума и свински шишчета с лимонова трева. Не забравяйте да разгледате Драконовия мост и мраморните планини. Атол Ари, Малдиви. Атолът Ари на Малдивите е визия за рай през цялата година, дори през февруари. Кристално чистите тюркоазени води нежно се плискат бреговете, разкривайки свят на оживен морски живот под тях. Надводните бунгала и вили, кацнали над спокойната лагуна, предлагат директен достъп до хипнотизиращите коралови градини и цветни риби, които виреят в топлите води. Номер 7. Квебек, Канада. През февруари Квебек се превръща в зимна страна на чудесата на очарователна красота и оживени празненства. Девствените заснежени пейзажи на провинцията осигуряват фон за много дейности на открито, като вълнуващо парзалене с кънки на лед в историческите равнини на Абрахам. Пътуващите могат да се насладят на световно известния зимен карнавал Квебек, оживен празник, включващ сложни ледени скулптури, оживени паради и традиционни талисмани. Номер 6. Дубай. Дубай през февруари е ослепителен спектакъл от модерност и естествена красота. Емблематичният хоризонт блести под ясното синьо небе, докато топлото слънце ви кани да се насладите на дейности на открито. Разходете се по действени плажове като Джумейра Бич или вземете пустинно сафари, за да се докоснете до зашеметяващия арабски пейзаж. Февруари е домакин на Дубай Шопинг Фестивал, превръщайки града в рай за купувачите с екстравагантни отстъпки и забавления. Номер 5. Лофотенски острови, Норвегия. Лофотенските острови през февруари са омагьосваща зимна страна на чудесата с спиращи деха пейзажи и арктическо очарование. Сгушени в арктическия кръг, тези острови оживяват с очарователния танц на северното сияние, осветяващо нощното небе в нюанси на зелено и лилово. Покрити с сняг върхове, драматични фьорди и живописни рибарски селища създават перфектна обстановка като на картичка. Замръзналите езера и спокойните плажове приканват пътниците да изследват с снегоходки или да отидат на леден риболов. Февруари бележи пика на зимния сезон, предлагайки шанса да станете свидетели на стада косатки и гърбати китове, докато мигрират по крайбрежието. Номер 4. Париж, Франция. Париж е една от най-популярните дестинации за всички пътешественици и когато става дума за февруари, той е домакин на много туристи. Столицата се превръща във вълшебна страна на чудесата, което я прави една от най-добрите дестинации за почивка. Градът излъчва романтичен чар със своите емблематични забележителности, украсени от нежен сняг. Докато се разхождате по очарователните улици и булеварди, свежият зимен въздух изтръпва сетивата ви, създавайки приказна атмосфера. Номер 4. Долна Калифорния, Мексико. През февруари обикновено е сухо и малко по-хладно време на годината в Мексико. Като оставим на страна зимното слънце, най-добрата причина да посетите тази дестинация е да ловите някои невероятни животински миграции. Милиони пеперуди монарх се готвят да отлетят на север след зимния си престой в гористите планини на границата между Мичоакан и Мексико, а в лагуните на брега на Долна Калифорния сивите китове достигат до лодките за посетители в някои от най-добре управляваните срещи с живи животни в света. Номер 3. Вале, Швейцария. Разнообразните европейски ваканции могат да натоварят алпийските ски курорти през февруари и този месец обикновено е най-добрият за намиране на мек сняг. Ако Швейцария е сърцето на Алпите, то кантонът Вале е това в микрокосмоса. Френско говорящ на запад, немско говорящ на изток, с върха на Матерхорн почти по средата, Цермат, Вербие и Кран Монтана са сред най-известните курорти, но скритите алтернативи включват Грименц, който е запазил голяма част от традиционната си дървена архитектура. Номер 2. Луксор, Египет. Зимата в Египет означава да опаковате нещо малко по-топло, което да носите навън вечер. Летните температури редовно достигат 40 градуса, така че ако погледът ви е насочен повече към храмове и пирамиди, отколкото към гмуркане в Червено море, отидете през февруари за приятни условия под пустинното слънце. Февруари е времето да изследвате долината на царете, без да се чувствате толкова изсъхнали като мумиите, които някога са държали нейните бладисани гробници. С изглед към Нил, Софите Уинтър Палас е атмосферна част от историята на Луксор, построена през 1866
1986 година и посетена от Агата Кристи, Уинстън Чърчил и спонсора на експедицията на Тутанкамон Лорд Карнарвон. Номер 1 – Котсволдс, Великобритания. Ако има нещо, което може да направи британската зима привлекателна, това е мисълта да се почувствате уютно в Котсволдс. Сред типичен английски пейзаж, бирниците вадят за наячийска бира, отпивана от бомчащи огньове. Мразовитите разходки минават покрай селски имения и нагоре по зелени хълмове, покрити с крепости от желязната епоха. Но въпреки, че е дом на някои от най-красивите села в Обединеното кралство, това не е Англия назад във времето. И така стигнахме до края на нашето видео. Това бяха 10 най-добри места, които да посетите през февруари. Надяваме се, че това видео ви вдъхновява да планирате своето следващо приключение. Благодарим ви за гледането. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересни дестинации в света.